Ми искам равен, защото съм от Левски от Лацио, както повечето тук. Ми аз очаквам добра игра, може би няколко много голове в матча и ако матча свърши наравно, ще бъда доволен. Като си не преди лошата форма на Левски, слабото и нападение, очаквам по-скоро победа на Лацио. И аз така победа на Лацио. Добре, казвате, вие сте от Левски от Лацио, за кой ще ви като утре на стадион? Интересно е. В сектора за Левски, разбира се, защото съм българин на първо място. Добре, въпреки всичко днес и да те посреща Лацио. Защото ми е любимият отбор. Значи аз ще ходя в сектор В и ще се наслаждавам на матча. По принцип вътрешно не знам кой искам да победи и предполагам, че те викам за Левски, защото все пак ще наделя това, че съм българин. Аз съм се секар, така че всичко е ясно. Всичко е ясно, да. По-скоро съм си за Лацио. Не по-скоро, даже за Лацио съм. Добре, каза, че си секар. Да. Четвъртък също така играе ЦСКА и Рома, какво очакваш този мач? Еми, надявам се ЦСКА да се справят добре, да покажат какво могат и ако измъкнат точка, ще е голям успех. Да, но победат, аз съм за победа за ЦСКА по-добре. Разбира се, ЦСКА победа. Да, защото... Защото сме българи, да, как мога да подкрепим чужди отбори? Иначе, като изключим мача на Левски с Лацио, ще викам за Левски в останалите мачове. Все пак, нали, както казаха колегите, сме българи. Абсолютно. Добре, ти? Аз си Турги за Лацио. Той винаги е само за Лацио. Само Лацио е неговият отбор. Очаквам победа и... Добре.